Строг контрол върху изхвърлянето на пластмасови отпадъци в Черно море и драстични санкции. За това настояват от Черноморската мрежа на неправителствените организации, която включва делегации от 6 държави, граничещи с уникалния морски басейн. Учените твърдят, че чрез рибата, която консумираме, хората поглъщат много химически отпадъци. Репортаж на Цветелина Танасова. По данни на програмата на ООН за околната среда, на всеки квадратен километър морска площ се падат около 13 000 парчета пластмасови отпадъци. Съответно, морските течения ги разнасят по целия свят. За Черно море статистика няма. Всеки обаче е видял, че по крайбрежието има изхвърлени най-различни пластмасови боклуци. Още по-обезпокоителен е факта, че и във водата все по-често плуват найлонови турбички, опаковки, бутилки и какво ли още не. Битовите отпадъци са станали част от природата, твърдят учените, и това трябва да се прекрати. Раздробяването на всички тези отпадъци на малки частици в крайна сметка попада в рибата, която стига и до нашата чиния. Това означава, че събирането на големи количества от неразградими отпадъци в морето унищожава и неговата околна среда, подкопава и нашите възможности да ползваме един ценен ресурс. В рамките на Европейския съюз има директива, свързана с опазването на морските води от отпадъци, но голяма част от нейните предписания са твърде общи и незадължителни. Затова представителите на България и Румъния до края на годината ще настояват както пред Черноморската комисия, така и пред европейските институции за по-категорични мерки, които да ограничат пластмасовите отпадъци в Черно море и вливащите се в него реки.